може да отидем оттатък в подготвителното, за да разбереме как стават ремонтите. О, пак ми звъни телефона. И направо постоянно. Докъде бяхме стигнали? А, да. Значи да обясним пак, казвам, имаме преден спойлер T-Hard, който ще бъде подменен. Братле, нали ти казах да не ми звъниш в работата, бе? Да, бе, човек, извинявай, знам, че си ми казал, но не мога много ми спешно. Добре, айде, чакам те на ъгъл в момента, снимаме, моля ти се. Добре, по-бързо, по-бързо. Да, окей, айде. Да, мога да доведна. Идвам. Айде. Извинявам се още веднъж. Докъде бяхме стигнали? Аз вече забравям всичко, телефона не спира да ми звъни. Аре бе, братле. Това супер много ми е спешно. Може ли ми пари? Как да, и я. Добре. Guess who's back, bitches? Осми епизод. Therapy Sessions, сезон 2, нали? Кво имаме? Хромирана жълтинка на калниците. И на джантите има надпис. Добре, не мога да не знам коя е това животно, бе. Осми епизод. Това ли?